Здравейте, сега ще ви покажа един трик. Наричам го трите чаши. Също това е моят първи трик, който снимам. Иначе знам много повече. През седмица горе-долу ще кажа. Значи, нареждам чаши. Така. Слагам едно жълто топче върху синята. Така, щракам с пръсти и топчето минава отдолу. После. Така. Слагам жълтото топче върху червената. Щракам с пръсти, стават две топчета. После. Така. Последното топче. Слагам върху синя, така. Щракам с пръсти, пада отдолу. Три топчета. Как се прави този трик? Просто ви трябва още едно топче. Го скриете и вече сигурно се досещате как става, но ще ви обясня. Взимате топчето и го слагате в едната чашка. Да кажем в синята, че помня се вижда от светлината. В нея слагате някоя чашка, така. Тоест, топчето е в синята чашка. Взимате, таковете чашките и жълтата няма нищо. Червената няма нищо, но не трябва да го показвате, защото накрая синята не показвате и ще се усъмнят. И синята уж няма нищо. Слагаме едното топче върху синята чашка. Така, щракаме с пръсти, той топчето вече се отдолу. Пък другото е тук. Ето го другото топче. После нареждате. Така и правите същото. Пак щракате с пръсти, за да е по-магическо да изглежда. Така. Топчето тук. Така и стават три топчета. Това топче накрая не го показвайте. И това беше. Ако клипа ви е харесал, може да го дадете пръст нагоре или да го коментирате или може да се абонирате за мен. Благодаря ви.